Здравейте! Днес още от сутринта ще се развива купеста, а след обяд в отделни райони и купеста дъждовна облачност. Ще има краткотрайни валежи в следобедните часове и гръмотевици. Североизточният вятър ще се усили, в източната половина от страната ще е временно и силен. Дневните температури слабо ще се понижат и максималните днес ще са между 29 и 34 градуса, в София около 28. По Черноморието, около и след обяд ще се развива купеста облачност и ще има краткотрайни валежи. Температурата на морската вода е 25-26 градуса. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Краткотрайни валежи на места и гръмотевици ще има и в планините. Ще духа умерен и силен североизточен вятър. Температурите в курортите ще са от 20 до 27 градуса, на леко около 17. И към времето на континента, хладно, ветровито и предимно облачно на много места с валежи ще бъде на Скандинавския полуостров. Горещо ще се задържи в Южна Европа, макар че на Балканите температурите слабо ще се понижат. Следобедните часове на места на полуострова, както и около Алпите, в Италия и в Северна Испания ще превали. У нас утре ще бъде предимно слънчево, но във вторник над северозападна България ще превали и прегърми, а в сряда на повече места в западната половина от страната ще има краткотрайни валежи и гръмотевици. На изток ще бъде с повече слънце, ще бъде и по-топло. В четвъртък вятърът отново ще се усили, сутринта ще е предимно слънчево, а след обяд на отделни места ще превали. Такава е прогнозата за времето. Останете с деня започва и Мира Добрева.